Naidu Music. Naidu Music. Naidu Music. Naidu Music. Smart, molingioma, te
și miasma odgovorit om din iasma. Гражданский брак, господин Траян Михаилов Янков. Да.
защото играеш за ски брак с госпожа Цесара и Панова Иванова. Чакай. Помисли си малко. Ей! Реши го окончателно. Да! Пръстенът е символ на вашия избор да изживеете живота си заедно. Линията не е още, да и как не бива да има край стремежите. Да бъдете един с друг. Ще ви помоля да се върнете един към друг и да поставите първо младоженеца. Взимам те за моя съпруга. За да преодоляваме заедно трудностите. И заедно да празнуваме победите в нашия живот. Амин. Да бъде. Трайчо. Браво, Таяне. Браво! Взимам те за мой съпруг. За да сме един до друг. И в грижите, и в радостта. И в дните за напред. Сара. Сара и Везда, Сара. Браво, Сара! Предишни! Във вашия съвместен живот ще имате поводи за много настрадици. Но нека тази топли сърцата ви до дълбоки старини. И нека обичта ви не угасва. И никога не остарявайте един за друг. На здраве за много години, чухнете си. На здраве! До дъно. Ако и фанта не мога да пие, що ли? Уважаеми младоженци, от този момент сте съпрузи. С всички права и задължения, проистичащи от законните и морални норми. Уважавайте себе си и човека до вас. Водете добър и честен живот. Бъдете отговорни за всичките си постъпки. Дайте всичко от себе си, да бъдете близки един с друг. Да споделяте и да се доверяваме. Защото доверието определя отношенията между хората. То е вярно, човек е човек. Докато съществува доверието, ще съществува и приятелството помежду ви. А без приятелство няма любов. Семейство се гради с много търпение и разбиране, а любовта е ръката и крехка. Изразявайте себе си, като казвате това, което чувствате и правете това, което мислите. Споделяйте с човека до вас не само любовта, но и страховете си. Разкривайте сърцата си и не пропускайте да си казвате колко много имате нужда един от друг. Щастието, което ще градите заедно, забравяйте вашите родители.
за топлината и грижите им, за това, че са ви отгледали и възпитали и в този момент ви благославят за дълъг и щастлив семейен живот. Отдайте им дължимата си новна почет и уважение. А вие, драги родители, приемете с топлина и разбиране младото семейство. Покрилете мечтите и надеждите му, предайте му мъдростта и богатия житейски опит на трупан с годините. Уважаеми хорове, вие сте законните свидетели на това благосъчетание. Това е достойно израз на почет и уважение към вас. Бъдете за напред добри приятели, ако се наложи и съветници на новото семейство. Семейство Янкови, позволете ми да ви поздравя по стар български обичай, като ви пожелая здраве, щастие и дълъг съвместен живот. На вас, госпожо, предавам първи семейен документ, защото призвачен на жената е да пази всичко мило и свято в семейството. Заповядайте, честито. Където опора на жената, която от днес свърза с вас своето бъдеще и своите надежди. Честито, честито на кумовете, моля първо вие да ги поздравите. Имате 10 минути да се поздравите. Благодаря ви! Айде, слизате се. Навънка ще се поздравим. Не, тук трябва да се правят снимки сега. Чашите да не забравите. Няма. Давайте, кой иска да снимки. Не съм за снимки. Давай. Не съм за снимки. А човен бе, мало къде? Ела, Мише! Нали си ми бъдам? Рики! Холи! Къде малко? Вземи го пред тебе. Е така. Гледай натам. Говори си, Рики. Айде, 3, 2, викайте заплата. Айде следващите. Маша. А, така. Сега виж какво прави баба Искра. Амин. Хубаво, бебе. Абе, снимайте се, да. А, извинявам се. Айде, Киро. Рики, айде, обърни се, братле. Айде, Сашки, ела на мен. Айде. Сашки, Вале, отивайте, бе. Ай, опомога ви, ано. Табло и снимка. Шаша! Мека пишина тук е капенал за най-несериозния, за най-несериозния. Абе, ело! Айде всичките идвайте, че много по-делно ще са. Айде всички, че много по-делно ще са. Айде. Искам Рикардо да му снимате синджира. Чакай, Рикардо. Как е си синджира? Ело, ке. Брате, това се става. Ето го и старейшина от Шишман. Пакман на Догас. Айде, готови. Айде. Е, сато трябва беше. Сад се долавя с бебано, айде, према някакъв. Дога ли ма? Ей, към да работи. Абе, виж, ме да ти бе хваща да снимаме. Виж. Кана ка пишина в тук и тук. Искра! Искра!
Babo! Na šinka manje kada se zbogi na česku. Rajčo, Sara. Yeah.
ако вярваш, алелуя! Амин, Исус! И в този съдобеден час сме събрани за едно хубаво тържество, но ние сме тук да издигнем царя на царете и Господа на господарите. Днес това младо семейство ни направи съпричасти в техния рожден ден и подписа, който направиха днес. Но ние не сме събрани в тяхното име, ние сме събрани в името на царя на царете Исус Христос. Да бъде слава, почест и величие на Него. Алелуя! Може да се чувствате добре, може да ръкопляскате с нас, може да го хвалим заедно, може да му се похваляме заедно, защото на Него подобава да си го похваляме единствено и само на Него. Алелуя! Руми, ще ти бъде добре, сестра, бъди благословена. Обичам те. Всички трябва да се обичаме заедно. Искате ли тази вечер да се помолиме?
Аз ще помоля само за секунди всичките служители, които са тук на това място, като пастори, дякони, просто да дойдат за миг и после отново пак ще си гледат работата, разбира се. Искам всичките да се помолиме. Ела, Симеон, и ти. Искаме тази вечер да се молиме. Знам, че всеки един по някое време ще остави своят подарък на Иван, но най-важният подарък тази вечер е молитвата. Защото ние вярваме, че в молитвата има сила, в молитвата има живот. В Библията се казва: и тъй молете се един на друг, за да оздравеете. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Ако извърсил човек грехове, ще му бъдат простени, когато ние се молиме. В Божието слово се казва, че имаше един човек, който се моли, и неговата молитва беше толкова силна, че заключи небето за 3 години и 6 месеца. Но ние тази вечер ще извикаме благословение за Иван. Колко от нас се радват за това благословено семейство? Може ли да ръкопляскаме всички? Тук се молим на един глас, на единство. Пастор Иво, може ли да дойде само за миг? Извинявам се, пастор Стаман. Нека всичките, които сме тук събрани, ако обичаме Иван, Траян, Сара и Рихардо, нека всички да протегнем ръцете си към тях и да се молиме. Господи, ние ти благодариме за тази благословена вечер. Ние викаме тук на това място отворено небе. И ние вярваме, че всяка една опозиция на врага рухва. Аз съм ти благодарен, защото ти преди една година каза той да живее. И ето, че той живее и ще живее до старини, Господи. Боже, ние извикваме върху него, върху Иван, отворено небе по всяко време. Да слизат и да се качат ангели. Нека твоята благост и твоята милост да бъде в живота му завинаги. Тате, ние извикваме върху този прекрасен дом, Аврамов дом, дом за спасение. Нека твоите благи и милости да ги следват през всичките дни на животи. И те са винаги да живеят в Думът Господен. Свят Дух, ние ти благодариме, че без твоето намерение, без твоето предостание, ние тази вечер нямаше да бъдем тук. И не на последно място. Благодаря ти, че ти запази живота на моята майка. Благодаря ти, че ти се прослави и славно името ти. Затова казваш: веселете се всеки народ и издигайте моето свято име, защото милостта ми трае до века и верността ми от род в род. Затова ние благославяме Сара, Траян, Рихардо и рожденик Иван. Нека Божията благодат да слезе върху тях с изобилие и нека наистина те да живеят за винаги в Думът Господен. Заповядай, пасторе. Алелуя. Цар на славата и на силите, аз съм ти благодарен за този ден. Благодарен съм ти, Татко моя, че твоята милост е голяма. Благодарен съм ти, че чрез тебе ние се поставяме, Татко моя. Благодарен съм ти, Татко моя, че имаме тебе. Татко, да бъде вечна слава на Сина ти Исус Христос. Да бъде вечна слава на тебе, Татко моя. Татко, издигам през този прекрасен ден това мало семейство пред твоя трон. Издигам Траян, Сара и техните деца, Татко моя. И те моля твоята ръка винаги да бъде в тях. И Духът ти свят винаги в тях, Татко моя. Нека Духът ти свят да ги води винаги и всякога. Заради Твоето име, Исус, те да прославят и живота си само единствено Тебе. Нека до дълбоки старини, Татко Мой, да видят чада от чадата си. Нека техните деца, Татко Мой, да ходят в Твоето, защото няма друг предоспасение, Царя на славата и на силите. Благославяме ги в името на Царя на славата, Исус Христос, в името на Сина ти, Татко. Амин. Благодаря ти аз за тях. И Господи, издигам този дом пред Тебе и те моля, Боже. Нека този дом да бъде Аврамов дом, Боже. Дом на вяра и на спасение, Татко. Нека, Господи, Твоята слава да царува на първо място в сърцата им. Нека Духът ти да ги изпълва и да ги води през всичките дни на живота им. Господи, аз те моля, нека Твоята кръв да покрие това
където и да ходят, Боже мой, Твоята ръка да бъде върху тях. Нека, Боже мой, където и да ходят, Господи, нека да завладява територии за Тебе, Господи. Нека да бъдат съдове в Твоята ръка, които Ти да използва за Тебе, за да се разширява Твоето царство, Божието царство. Благодаря Ти за тях, Боже. Благодаря Ти и Ти отдавам слава, Господи. Издигам ги отново този ден пред Теб. И Господи, каквото и да изговориме, колкото и да се молиме, каквото и да пожелаеме, то ще бъде малко, защото Твоят план е съвършения план за тях. Затова, Господи, да бъде Твоята воля в живота им. От сега и до века благодаря. Амин, Господи. Халелуя, Святи Исусе Христос. Благодарни сме Ти, Господи, за този прекрасен момент, Боже, който дарен от Тебе, Святи Небесен Отче. Ние ги издигаме пред Твоята милост и благодат, Татко. Благодаря Ти, Татко, Боже, за Триян и за Иван и Сяна, Боже, за Рика. Господи, аз ги издигам пред Твоя трон, пред Твоята благодат. Благодаря Ти, Татко, че днес имаме привилегията да ги издигаме пред Твоята милост и благодат, Татко. Аз Те моля, Боже, пред всичките дни на живота им, Боже мой, Ти да бъдеш с тях, Боже мой. Твоята десница да бъде с тях, Боже. Нека извърват пътя Ти, Господи, и опазят вярата Ти, Татко, Небесни Исусе. И да живеят винаги в дома Ти, Господи, Боже мой. И издигам ги пред благодатта Ти в Твоята слава, Татко. Благославяме ги, Господи. Благославяме малкия Иван, Боже мой. Днес, Господи, ден, който ние се радваме в Твоето присъствие, Боже. Благодарим Ти, Господи, за нашата сестра, Господи Даниела, Боже мой. Че Ти днес, Господи, зарадва сърцата им, Боже мой. Благодаря Ти, Господи, в Тебе и радостта ни, Боже. В Тебе ми, Господи, пълнотата, Татко. Ни сме Ти благодарни, Небесни Отче. Ти, който си на небето, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, Татко, както на небето, така и на земята. В името на Сина Ти, Исус Христос, казваме амин. Нека да ръкопляскаме всички. Искам да дам, ще ми позволите ли да дам думата на виновниците тази вечер, може би искат да ви поздравят, така че ще дам думата на пастор Трайчо Аспа, пастор Трайчо. Заповядай. Аз искам да благодаря на всички, които присъствате тази вечер. За мен означава много, че сте тук и че ни уважихте. Господа ви благослови и много благословени през новата година. Айде, Сара, сега Сара вижте какво ще кажа се потвори. Благодаря на Бог за всичко. Това ли беше? Както винаги моята снаха скромна. Айде, Ванка, кажи и ти нещо, моето момче. Значи иска да ви пожелая благословена 24-та година, друго. И да следвате Бога, каза моето детенце. Заповядай, сестра, вие сте. Нека да хвалиме Господа. Ето сега един танц. С красивата болка. Thank you.
ти загрижено нема, винаги си убрал гамете.
Oh,
Бог да благослови моя брат Яни.
Алелуя, поздрави за Бургас, само за Бургас. Къде ли ставаш сега, къде? Я не кало паре с мангерно да не мога. O spasenje drela u pratenja Daj me si njom išto Dela bi togo Presilno si njom Za tih noća voj A šo mam gdje Si ničko drvinja A šo mam gdje Thank you.
da miris. Unicale, unicale, mai place. Почвам с бързите песнички. Дори да съм ще проговоря, дори да съм болен, ще оздравея, дори да умре, ще живея. Защото съм се обещал на Криса, дори да съм ям, ще проговоря, дори да съм болен, ще оздравея, дори да умра, пък ще живея. Защото съм се обещал на Криса, ще изсега милостта ти, дори в труд. Ще издигам вечно сам ти, дори на легло да съм. Ще издигам вечно сам ти към самите дъбла. Осъм от ни просвина билка. Ти, аз съм подли, просто и да уди ме като са. Thank you.
снега нема сладе, дори в трудност да съм. Ще снега вечно сладе, дори на легло да съм. Ще снега маса, е барвали маса Марадео, алелуя. Всичко си е на леско вас. И специално за кумовете, Господ Бог да ви благослови. За най-добрия бръснар. За най-добрия бръснар в София. Бог да го благословя. Най-хубавите ви чести всички той ги прави. Oh,
повеќе ти ја без гетуме. За нея. Отдавам цялата слава на Исус Христос за моята майка, защото неговата милост трае до века и верността му от рода в род. Ръкопляските за Господа, само за него. Тя каза, похвали Господ пред всичките хора, нека целия свят да разбере, че Исус е Господ. Айде! Yeah.
Вечер хора, които имат повод да хванат Господа. Има ли такива хора? Я да ги видя къде са хората. От тук само гледам една красива благословена ръка с халка на ръката си, пръсти на ръката. Рилче, обичам ти душичке. Те амо, жоте бухо. Метко, къде си, Метко? А, да си вземе клавира. Охо, гелян, то май месец. Ти ли басираш, брат? Може ли да фанаш една долу, така една гамичка долу? Долу. Айде да го направим всички за Господа. Знаете ли защо ще се поклоня тази вечер? Моята майка звъна на моята сестра и каза: днес твоя внук, детето на Траян, има рожден ден. Кажете на всички хора, че са много добре и черпете и хвалете Господа, защото аз съм изцелена, аз съм благословена и аз съм силна на Господа. Калки ги да съм, само реге пена, само реге пена, тепере. Може ли някой да го направи заедно с мен? Яка да паме! Уескате пе нас, къйте кацвес! Има ли някой, който ще се помоли тази вечер на царя? Ако тази вечер ти си Христос, моля ти се, направи го заедно с мен. Знаеш ли защо? Защото ми му спил от краето века. Пе вас не баста, пе вас не баста, яка те паде, уеските пе нас, къйте каз
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ricardo. Thank you.
Oh,
Thank you.
Знаеш ли, Станче?
Неже, търнали? Хайде. Най-сетне. Хайде, браво. Хайде, Рики. Хайде, виж на мене са. Хайде, да бълси. Я шаме, стеброли. Браво. Пречита, ся по фитнеси. Ако ще родим, ся по фитнеси. Thank you.
Joe.